Пряка връзка в момента от парламента Георги Ганев, който ще ни каже как се движат разговорите за бюджета. В момента се гледа там разговор. Преди това обаче, господин Ганев, здравейте първо. Искам да ви попитам дали ще потвърдите новината на Кубзет от тази сутрин, че има вече разбирателство по промените в Конституцията, че мандатността на кметовете е отпаднала и че се мисли за нов вариант на глава на служебното правителство, където възможни решения са то да се поеме от председателя на Конституционния съд или от гуверньора на БНБ. Категорично не съм аз човек, който може да потвърди такава новина. В момента 108% от мозъка ми е само бюджет. Добре, влизаме в разговор за бюджета. Кажете ми, вчера беше прието окончателно бюджета на Държавното обществено осигуряване. Вие сам сте казал в заседание на бюджетна комисия, че сте човек, който носи либертарианска душа. Как тази либертарианска душа приема продължаващите, разширяващият се дефицит в НОИ и все по-големите социални обезщетения, които изплащаме? Приема го последния начин. Разширящия се бюджет, дефицит, както се нарича според мен неправилно в НОИ, се дължи не на пенсионната система, а натоварването на НОИ като касичка се извършва на всякакви други плащания на социална помощ, които не са възникнали поради пенсионно-осигурителното отношение между държавата и съответните осигуряващи се. Ако тези други социални плащания от сорта на всякакви добавки, включително неща като COVID добавка, тя не е нещо възникнало заради пенсионно-осигурителното отношение, дори вдовишките добавки и всичките други се махнат от НОИ и минат по линия на социално подпомагане, ще видите, че в НОИ няма да има дупка. Така реагира моята либертарианска душа. Да се прецизират неща, а пък социалните помощи да се дават само на нуждаещи се, не на всички на калпак. А как реагира либертарианската ви душа на, според някои анализатори, административната бухалка, която е приготвила Асен Василев за малки и среден бизнес? Знаете за какво говоря? За приходните мерки, касови бележки, касови наличности да се декларират и така нататък. Моята либертарианска душа, ако искате да влезе в анархокапитализъм, че изобщо не трябва да има държава, добре сте дошъл, но не вярвам и вие да сте привърженик на точно тази концепция. Не съм, разбирате ме много добре. Ами тогава касови бележки трябва да имат и е страшно важно всички да ги издават, а не някой да ги издават, а други не, нали така? Либертарианците настояват всички да са при равни условия под закона. Не говорим за това дали ще има касови бележки или не, господин Ганев, разбирате ме много добре. Говорим за факта, че може да не си плащаш сметката, ако не ти дадат касова бележка. Говорим за факта, че принуждаваме счетоводителите да отчетоводяват касовите наличности всеки месец, при положение, че много добре знаем, че някои от фактурите идват 3, 4, 5, 6 месеца по-късно. Точно, значи, два отделни въпроса. Това с касовите бележки и неплащането на сметката, доколкото разбрах, след съответни дискусии няма да стане част от регламента. Така че по тая линия либертарианските души могат да се успокоят, ако са били изобщо притеснени. Защото аз лично смятам, че така в полза на клиентите също не е зле да се разсъждава. А що се отнася до касовите наличности, след много сериозни разговори от една страна с предлагащите регламента, от друга страна с счетоводителската общност в България, защото в крайна сметка върху нея ще падне тежестта, беше постигнат съгласие точно как да стане, без да има тези натоварвания, за които вие говорите. Обръщаме поглед към приходната част. Асен Василев очаква 185 милиарда събрани до края на годината. В същото време най-големите ни експортни партньори като Германия са в рецесия. Българската икономика продължава да се забавя. Какво ще се случи, ако Асен Василев не успее да събере приходите? И накрая се окажем с увеличен дефицит. Има ли така опасност въобще? Не можем да се окажем с увеличен дефицит, просто ако приходи не идват, ще трябва да не се осъществяват и определени разходи. Как ще се развие ситуацията в този случай? Кои разходи няма да направим? Най-вероятно няма да бъдат направени някои от капиталовите разходи. Тоест, намален икономически ръст още повече. Ако приемем, че през капиталови разходи идват икономически ръст. Ако вие с вашите либертарианско убеждение смятате, че икономически ръст... Аз не съм казал, че имам либертарианско убеждение. ...на държавата, също така сте добре дошъл. Аз не смятам така. Икономически растеж, българската държава може да оказа влияние върху него силно ограничено. Добре, накрая последно мнение. Какво очаквате да се приеме до края на деня? Смятате ли, че бюджетът е адекватен и отговаря на условията, в които се намираме в момента?
такова нещо като адекватен бюджет не съществува. Винаги има въпроси, всички да са еднакво недоволни. Знаете добре тази приказка стара. Особено този бюджет, който първо преваля вече годината, второ беше правен изключително бързо, в много кратки срокове, и трето взима за основа една макроикономическа прогноза, правена от предходното правителство, която всички знаем, че имаше нужда от корекция, но нямаше време. Така че по много линии този бюджет няма как да бъде съвършен. Въпросът е да свърши възможното, именно да държи фискален разум с едни устойчиви бюджетни баланси. Опитва се да го постигне. Според мен има много сериозен шанс и да успее. Добре, много ви благодаря. Георги Ганев от Коларите на Народното събрание. Връщаме